Георгиев, номер 14 Живко Димов, номер 15 Тодор Казаков, номер 17 Георги Атанасов, 24 Тансер Юсю, 27 Димитър Иванов, 40 Здравейте, приятели на хандбала! Поредното дерби от спортна зала Младост. Ще ви направим свидетели на един интересен и интригуващ, надявам се, двобой, тъй като един срещу друг застават два от най-класните състави в А група при мъжете. Шампионите от фрегата Бургас срещу лидера Локомотив Варна. Гостите от Локомотив се представиха пред публиката в зала Младост. В момента на игралното поле излизат и хандбалистите на Никола Добрев. Пламен Иванов, Светослав Георгиев, Ивайло Костов вратари и полеви състезатели Димитър Асенов, Александър Димитров, капитана Христо Йорданов, Стефан Кирилов, Калин Евтимов, Димитър Петков, Стефан Евтимов, Костадин Иванов, Чавдар Чернев, Пенчо Рачев, Мирослав Симеонов и Йордан Михайлов. Какво трябва да кажем преди тази среща? Естествено, трябва да отбележим победоносният ход на гостите от Локомотив Варна. От началото на сезона те се движат без грешка, 11 мача, 11 победи. Костадин Костадинов и Руско Стоянов. Съдийска двойка от Хасково, Митко Добрев, делегат на Българската федерация по хандбал. Така че Локомотив Варна с пълен актив от 22 точки срещу фрегата, който е с 7 по-малко, 15, но и матч по-малко. 7 победи, 1 равенство и 2 загуби. До момента за шампионите от фрегата Бургас. Никола Карастоянов, старши треньор на гостите от Локомотив. Никола Добрев, менеджер на домакините от фрегата. И нещо друго да добавя. През есента Локомотив се наложи пред своя публика, на своя земя, морската столица, над фрегата 29 на 23 гола. Михаил Пенев на вратата на гостите, Константин Иванов, Кирил Савов, Бранимир Балчев, Тансер Юсню, Живко Димов и Георги Атанасов. Това са 7-те, с които избра да започне Никола Карастоянов. Фрегата на вратата Пламен Иванов и отляво надясно в нападение Стефан Кирилов, Калин Евтимов, Йордан Михайлов в средата, на десния гард капитана Христо Йорданов, на дясното крило Александър Димитров и на пилота Димитър Асенов. Постепенно нападение при първата атака на домакините от фрегата. Евтимов. Свободно хвърляне. Бранимир Балчев играе челен защитник. Да видим доколко активна и агресивна при всички случаи такава очакваме да бъде защитата на гостите. Михайлов, Евтимов, Йорданов. Подаване за Александър Димитров. Стрелба не с необходимата сила на Калин Евтимов, отразена от вратаря Мишо Пенев и контра на гостите, която не се разгърна както трябва. Свободно хвърляне. Кирил Савов на пилота, Бранимир Балчев в средата, на левия гард Тансер Юсню, на десния Живко Димов. Малко по-различен състав и наказателно хвърляне за пазене в вратарското поле при тази атака на Живко Димов. Балчев срещу Пламен Иванов. Така като казах, малко по-различен състав от последният матч на варници в градското дерби срещу Спартак, четвъртфинал от турнира за Купата на България. 1-0 след гола на Балчев.
Имат и агитка от 10 души гостите от Локомотив. За този матч, който ви казах, Локомотив спечели драматично срещу Спартак. Ето. Не съм убеден, че имаше грешка на капитана Христо Йорданов. Факт е обаче вторият гол за гостите от Локомотив на Тансер Юсню. Нямаше грешка на Христо Йорданов. Костадин Костадинов я отсъди. Догонващи стана традиция като че ли в всеки матч така да бъде за домакините от Фрегата, които успяха да върнат един гол чрез Калин Евтимов. Балчев, Юсню, Живко Димов. Набързо се групира защитата. Стефан Кирилов се придвижи, остави крилото, за да спре десния гард на гостите. Балчев, Юсню. Димов преодолява Христо Йорданов за крилото. Константин Иванов и гол. 3-1 за Локомотив Варна в тези първи вече отминали 3 минути и половина от срещата. Христо Йорданов. Михайлов. Йорданов. Евтимов. Михайлов. Калин Евтимов. И втори гол на Калин Евтимов. Изключително ефектно пренесе топката към по-слабата лявата ръка. Трудно изпълнение, но късмета бе на страната на Евтимов. Топката рикошира в страничната града и спря в мрежата на Мишо Пенев. 2-3. 5 гола за отминалите 4 минути и половина. Балчев. Трудно ще го удържи Христо Йорданов. Официално предупреждение за неправилно пазене. По-пъргави, по-подвижни са гостите. Неоспорим факт. Трябва да бъдат точно и на време срещу съперника, домакините от Фрегата, когато се налага да атакуват състезателя най-вече с топка. Юсню. Още едно наказателно хвърляне. Този път Руско Стоянов отсъди за пак пазене във вратарското поле при атаката на Тансер Юсню. И отново Бранимир Балчев срещу Пламен Иванов. И втори гол от наказателно хвърляне за Бранимир Балчев. 4-2. Напред са гостите от Локомотив. Със сигурност чувате и Жоро Унисона, диджей Жоро Унисона, който стана емблематичен с присъствието си тук в зала Младост по време на волейболните матчове на Нефтохимик. Видяхме го и в събота при победата на дамите на Бургас 2007 срещу Казанлък волей. Сега опитва да вдигне и публиката на хандбален матч. Първи гол за Йордан Михайлов. Много бързо бе върнато това попадение. Пет на 3. Изтича 7-ма минута. Смяна под рамката на домакините от Фрегата. Ивайло Костов смени Пламен Иванов. Христо Йорданов. Добро подаване към Калин Евтимов. Той продължи атаката към Стефан Кирилов, който бележи своят първи гол в матча. 4-5.
Наказание за Христо Йорданов, но не и наказателно хвърляне. Падна с топката Бранимир Балчев. Само свободно 9-метрово хвърляне. Юсню, Живко Димов. Балчев. Добре се разигра тази атака на гостите. Завърши с гол на Живко Димов. Те имаха и числено предимство в случая след отстраняването на Христо Йорданов. 5 в нападение срещу 6 защитата на Локомотив Варна. Димитров, Асенов. Савов срещу него. Михайлов на пилота при това разиграване. Евтимов. Много силно започна Калин Евтимов. 3 гола на сметката му до момента. Хубави атаки от позицията на левия гард и най-вече резултатни. 5-6. 5-6 все още преднина, макар и крехка за гостите от Локомотив Варна. Балчев. Взаимодействието с пилота не се получи, тъй като защитата на фрегата действа светкавично и заклещи Кирил Савов. Димов, Балчев, Юсню. Наказателно хвърляне. Голяма дупка се отвори и още едно наказание. Още едно наказание за фрегата на Димитър Асенов. 4 полеви от фрегата срещу 6 от Варна, а Балчев ще опита за трети път да превземе вратата на фрегата от 7-метровата линия. Ще успее ли? Не! Вратаря Ивайло Костов. Вратаря Ивайло Костов на пътя на топката, отправена от Бранимир Балчев. Христо Йорданов се върна в игра, но пак остава предимството за гостите от Локомотив. Михайлов. Свободно хвърляне. Поглеждам пак към часовника. 9 минути и половина. 6 за Локомотив, 5 за фрегата. Дербито от 12-тият кръг в първенството на А група мъже. Михайлов, Евтимов, Йорданов, Димитров. Има пространство за Христо Йорданов. Ето как действа капитана на фрегата. Постигна равенство. Но отново много свободни пространства на 6-тият метър. Гол на Савов. 7-6. Един факт, който не може да не ви прави на вас впечатление, предполагам. Твърде бързо връщат гола гостите от Локомотив. След като получат такъв, почти мигновенно успяват да отвърнат на удара. Евтимов, Йорданов. Стефан Кирилов. Калин Евтимов. Христо Йорданов. Чудесно финтира. Ето за това е голям капитана Христо Йорданов. Силова атака. И сега контра Митко Асенов. Току-що завърнал се на игралното поле и за пръв път от началото на матча шампионите повеждат 8-7. Фрегата! Димов. Грешно подаване на Живко Димов. Има ли възможност за контра? Александър Димитров не. Няма да стане. Върнаха се много бързо червено-черните в своето поле. Ще опитат чрез постепенно нападение домакините да увеличат своят актив на 2 гола. За пръв път от началото на матча в игра за фрегата левия гард Димитър Петков.
Свърши се работата. Калин Евтимов трябва да отдъхне малко и отново да настрои снайпер 6. Христо Йорданов. Йордан Михайлов. Михайлов търси пролука и успява. Втори гол. Втори гол за Йордан Михайлов. 9-7. 12 минути точно от началото на матча. Крачки на Балчев. Александър Димитров. И още един гол. Изключително силни минути на домакините от фрегата Бургас. 10-7, след като изоставаха в резултата 4 поредни гола и ето, че предимството вече е на страната на бургаския тим. 3 гола в повече. Юсню. Нарушение срещу него. Свободно хвърляне. Тансер Юсню. Балчев. Димов. Балчев в клещите на Йорданов. Трябва да бъде внимателен капитана на фрегата. Има вече едно отстраняване. При второ ще обвисне застрашително. Атанасов. Димов. Балчев. Подволмисля дали да стреля. Сигнал за пасив. И гол в крайна сметка. Гол втори на сметката на Тансер Юсню. 8-10. 13 минути и 20 секунди от началото на този изключително интересен матч, който определихме като второ дерби от кръга в А група при мъжете. И гол на Димитър Петков. Димитър Петков, левият гард на фрегата, бележи гол. 11-8, 14 минути от началото на срещата. Бързо е върнато попадението от Бранимир Балчев. 11-9. Дербито, казах, от 12-тият кръг в А хандбална група при мъжете. Първото бе спечелено от Спартак срещу Добруджа. 33-22 гола. Много е важно днес да разберем дали шампионите от фрегата ще успеят да намалят дистанцията от временния лидер Локомотив Варна, който пак да подчертае без грешка от началото на сезона. 11 мача, 11 победи. Сега странично хвърляне след стрелбата на капитана на фрегата Христо Йорданов. Много във важен момент домакините успяха да преодолеят своите колебания в началните минути на играта, когато изоставаха с 1-2 гола. На своя страна поведоха с разлика от 3, но на вратата на гостите от Локомотив се появи Иван Иванов Змея. Змея, който въпреки своите 40 години продължава да бъде един от най-добрите на този пост в хандбалното първенство. Получи се и тази бърза контра за Локомотив и 11-10. Изключително висока резултатност за отминалите 15 минути от началото на среща. Петков към Кирилов не се получи това взаимодействие. Сега Йордан Михайлов ще опита да разсече защитата на Локомотив. Христо Йорданов, отново Михайлов. Трябва ли да се включи и дясното крило? Александър Димитров? Не! Христо Йорданов като няма шанс какво да се прави. Може би чухте, топката рикошира в страничната града. А Косо Иванов бележи изравнителният гол за гостите от Локомотив Варна. Ето, че сега на свой ред локомотивци успяха да се съвземат и да отвърнат на силната серия на шампионите от фрегата Бургас, след като резултатът бе само преди около минута и половина. 10-7 в полза на фрегата. Сега 11-11 в 16-та минута. Петков. Чудесна стрелба. Чудесна стрелба на Димитър Петков. Гол за фрегата. 12-11. Молниеносно се развиват действията и от двете страни. Трябва да отчетем факта, за който казах и в началото на матча, че по-бързо се организират на предни позиции нашите гости от Локомотив Варна. Повече изненада
успяват до сега да внесат в своите действия в нападение, но съм убеден, че шампионите ще се нагодят към тяхната игра и ще им противодействат по най-добрия начин. Разсеяна стрелба сега на Живко Димов от десния гард. Без резултат, все пак топката продължава да е за Локомотив Варна. Бранимир Балчев и отново Ивайло Костов на вратата. Чудесно се представя до този момент вратаря на Фрегата Ивайло Костов. 17 минути вече отминаха от първото полувреме. Призивите на диджей Жоро Унисона, който навива, надъхва публиката тук в зала Младост за подкрепа на домакините. Менеджера Никола Добрев взима тайм-аут много на време според мен, тъй като 13 минути преди края на първата част и като възможност за глътка въздух и като възможност да чуят наставление как да пречупят своя съперник в оставащите 13 минути до края на първото полувреме. Има вероятност отборите на Фрегата и Локомотив Варна да бъдат съперници на полуфиналните плейофи, но това ще стане известно едва след изиграването и на заключителните 5 мача до края на редовния сезон. Всъщност за гостите от Локомотив трудната серия тепърва предстои, докато Фрегата изигра своите трудни двобои. Завърши тук наравно с Спартак Варна. Загуби с 1 гол разлика от Добруджа. И сега това е четвъртият отбор всъщност от финалното каре. Отборите, които ще разиграват медалите и, разбира се, шампионската титла на България. Видяхте по какъв начин Костадин Иванов довкара топката във вратата на Змея. 13 на 11, така трябва да се играе настървено, да се използва всяка възможност. И сега Йордан Михайлов, откраднахме топката, трябва да се завърши с гол. Михайлов не достигна топката до Костадин Иванов. Мълниеносна контра и гол на Бранимир Балчев. 12 на 13. Така е, когато не вкараш, биваш наказан. Това ни демонстрираха гостите от Локомотив. 12 на 13. 6 гола вече на сметката на Бранимир Балчев. Христо Йорданов опита да изненада защитата с стрелба в движение, не се получи. Стефан Кирилов. Не е вчерашен Змея. Иван Иванов знае каква позиция да заеме и срещу такива изпълнения, както и в случая Ивайло Костов. Ще има ли контра? Александър Димитров. Александър Димитров. Не се получи подаването към лявото крило Стефан Кирилов. Нямаше необходимата сила. Дясното крило Александър Димитров да завърши сам. Скорост, разбирайте. Нямаше тази скорост, за да завърши сам директно контрата срещу Иван Иванов. Потърси взаимодействие с Стефан Кирилов, но Георги Атанасов на младежкият национал пресече този пас. Тансер Юсню сега е точен. И Йордан Михайлов не противодейства добре срещу него и отново равенство. 20-та минута от началото на матча. 20-та минута от началото на матча. Равенство 13 на 13. Как ще завърши това първо полувреме? Петков. Йордан Михайлов. Един от специалитетите на Йордан Михайлов. Сега не мина специалитета на Косо Иванов от лявото крило. Александър Димитров. Има възможност да завърши сам. Не. Кой ще бъде отстранен от игра? Номер 10.
тази агресия срещу Александър Димитров. За пръв път от началото на матча домакините с числено предимство по отношение на своя съперник. Калин Евтимов се връща в игра. Отчетахме вече неговото много силно начало в двобоя с реализираните 3 гола в игра. За пръв път е и Чавдар Чернев в средата. Евтимов. Калин Евтимов. Много силен матч. Много силен матч прави Калин Евтимов. Да не го урочасам, дано така продължава и в следващите минути. Нещо, което не ни показа по време на двобоя в Добрич срещу Добруджа. Тогава, може би, по-голямата част от състезателите не разкриха истинският си потенциал. Юсню. Свободно хвърляне за Локомотив. Затруднени са гостите, тъй като са с човек по-малко. 21 минути вече. Отминаха 9 до края на първото полувреме. Фрегата води 15-13. Юсню. Балчев. Отново разиграване бързо за крилото. Този път Косио е точен. Успя да преодолее Пламен Иванов. Макар че с човек по-малко успяха да направят обратно набиране гостите. Служават адмирации за начина, по който завърши лявото крило, но вина определено има и нашият десен краен нападател, в случая защитник Александър Димитров, който заради това получи и почивка от менеджера Никола Добрев. Стрелба на Чавдар Чернев, която не доведе до промяна на резултата. Ще има ли такава сега, ако гостите успеят да реализират попадение? 22 минути. Димов. Юсню. Балчев. Отмина наказанието на хандбалиста на Локомотив и стрелба в движение на Живко Димов. Равенство 15-15. Виждам, че се подготвя още една промяна в отбора на домакините. Пенчо Рачев, който няма записани игрови минути от началото. Христо Йорданов. Калин Евтимов. Чудесно взаимодействие. Завършва с гол на Евтимов. Пети за този хандбалист. 16-15 за Фрегата. Балчев. Този път бързо се наредиха срещу него. Трима даже бяха в един момент. Нямаше как Балчев да намери пролука срещу толкова сгъстена защита. Димов. Костадин Иванов срещу Димов. Но пак има много широки незащитени пространства по 6-тият метър. Нещо, върху което със сигурност трябва да акцентира менеджера Добрев по време на почивката. Тези разстояния бързо са превземани от гостите от Локомотив. Сега на временна атака на Петков срещу Балчев. 16, 15, 23 минути и половина отминаха от първото полувреме. Костадин Иванов действа все по-настървено и агресивно срещу Живко Димов. Така трябва да бъде. Савов, Юсню. Има ли сигнал за пасив? Да. Вдигната е ръката на Руско Стоянов, но и играта е спряна, тъй като на игралното поле на пода лежи Тансер Юсню. Той без да иска се. Пенчо Рачев. Пенчо Рачев в игра за Фрегата на мястото на Христо Йорданов. Коригираме ли нещата в защита, съм сигурен, че проблемите ще намалеят чувствително. Живко Димов. Ето така, както действа Костадин Иванов срещу Живко Димов. Възможност за Фрегата, след като бе вдигнат пасив и не последва стрелба от страна на гостите. Калин Евтимов. Пенчо Рачев. И наказателно хвърляне за пръв път за пазене във вратарското поле на Кирил Савов.
Руско Стоянов е категоричен. Да видим кой ще бъде първият изпълнител на 7-метрово хвърляне за фрегата. Това е Чавдар Чернев срещу бившия си съотборник от Локомотив Иван Иванов Змея. Промяна в стратегията на Никола Добрев. По друг ред бяха изпълнителите наредени. Чернев. Чернев не успя два пъти срещу Иван Иванов. Веднъж при директният обстрел от 7-метровата линия, втория път с добавката, но видяхте и сега каква реакция на Пламен Иванов срещу Балчев. Срещу Косо Иванов, простете. Трябва да доволни зрителите тук в зала Младост на това темпо, което ни предлагат двата състава. Един изключително динамичен, оспорван двубой. Доста голове размениха съперниците. Един гол е преднината на домакините от фрегата, 16 на 15. А до края на първата част остават точно 4 минути. Сега Калин Евтимов стреля в зоната на вратаря Иван Иванов. Топката е за гостите от Локомотив. Теодор Добрев с номер 5 иска прекъсване, тъй като топката или е мокра, или е много наклепана с клистер. Ето сега ще бъде забърсана топката. Стават тези неща в хандбала. Някои от състезателите обичат да мажат повече с клистер, за да чувстват по-добре тактилно топката. Балчев, Димов. Балчев, Юсню, отново за лявото крило и отново Пламен Иванов. Отново перфектна намеса на вратаря Пламен Иванов при тази комбинация на сигнал на Руско Стоянов. Много важен момент от матча. Топката е за фрегата. Добре, че и състезател на гостите си призна за това, че е играл последен с топката. Малко повече от 3 минути до края на първото полувреме, като че ли се поизмориха при това вихрено темпо, което ни предлагат в досега изминалото време. Калин Евтимов. 6-ти гол. 6-ти гол за Калин Евтимов. Но седми на сметката на Бранимир Балчев. Ето това не трябва да се допуска. Казах го веднъж, ще го подчертая. Втори път изключително бързо и лесно допускаме гостите да ни върнат гола, който успяваме да реализираме с толкова труд и мъка в нападение. Това психологически до някъде те съсипва, колкото и опитни и можещи да са хандбалистите на фрегата. Рачев, Евтимов, Калин Евтимов. Още един гол. Още един гол на Калин Евтимов. Балчев. Димов. 18-16, 2 минути до края. Ще успеем ли тази разлика да я задържим, а защо не и да я увеличим? Отговора да видим какъв ще е. Живко Димов. Намеса на Пламен Иванов. Контра. Стефан Кирилов. Чудесно. Асенов. Чудесна контра. Ето, това е фрегата. Това е шампионско. Това е шампионско разиграване. Ювелирно. С 3 паса мат на вратаря Иван Иванов. Последният силен ход. Стефан Кирилов взаимодейства с Асенов. 19 на 16. Юсню. Още една възможност. Чавдар Чернев. Стефан Кирилов. Ето го този гол. 20 на 16. Фрегата! Силни минути за шампионите.
А най-хубавото е, че превъзходството на домакините намира и материален израз. Нищо сега, че от игра е отстранен Стефан Кирилов. Може би се хванаха съдиите на уловката на Бранимир Балчев, който задържа с ръка Кирилов и се увъртя около защитника. Правят го често хандбалисти този ход. Съдиите трябва да следят изключително отблизо. Имам видение. За да могат да хванат кое е истинско нарушение, кое е симулация. Да ви кажа още малко за класирането до този момент, докато изтече тайм-аута. 22 точки на първото място за Локомотив Варна. На второто е Добруджа с 16 от 12 мача, а третото разделят отборите на Фрегата и Спартак Варна, като Фрегата има 10 мача до момента, без този разбира се, а Спартак Варна 12. Идната седмица тук зала Младо става арена на финалния турнир за Купата на България, като в събота, 19 март, единият полуфинал е между Фрегата и Добруджа, а другия между Локомотив Варна, съперника, който наблюдавате в момента, и Шумен 61. Така че следващата седмица без мачове от първенството, но такива за Купата на България. Грешка на Георги Атанасов. Отсъди Костадин Костадинов. 30 секунди до края на първото полувреме. Ако завършим с гол, ще бъде супер. Но и да остане тази разлика от 4 гола е добре за домакините. Какво ще измислят шампионите? Само 15 секунди остават до почивката. Чернев, Евтимов, Калин Евтимов. Ще атакува ли? Да. И гол! Край на полувремето, 21-16. Изключително комфортен аванс, преднина за шампионите от Фрегата срещу Локомотив Варна, но трябва да бъде изпълнено нарушението. Бранимир Балчев твърде е далеч за директен обстрел. Предполагам, че ще остави топката на земята. Не. Опита да направи нещо. Хандбалиста на Локомотив. Крайен резултат след първите 30 минути. 21-16 за Фрегата. И така всичко е готово за начало на второто полувреме на дербито от 12-тият кръг в първенството на хандбална група при мъжете. Фрегата Бургас срещу Локомотив Варна. 5 гола аванс за домакините от Фрегата след изключително силни минути в края на първата част. 8 гола на Калин Евтимов, който наистина днес е на изключително ниво в отбора на домакините. Юсню, Димов, Балчев, Юсню, Димов за Бранимир Балчев, който търси добър пас към Тансер Юсню. Грешка, престъпване и Александър Димитров. Втори гол. Втори гол на дясното крило на Фрегата. Александър Димитров в матча. И отново Пламен Иванов. Няма смисъл сега да се бърза. 6 гола аванс. Ай така да върви матча до края. Ще се стигне ли до първото поражение от началото на сезона за нашите гости от Локомотив? Казах ви вече, че до момента те нямат нито една грешна стъпка в отминалите 11 двубоя. 11 пъти са триумфирали като победители. Рачев, Чернев,
Евтимов. Рачев. И Александър Димитров. Ето, че се разигра и Александър Димитров. Имаше известни колебания през първата част. Може би не бе търсен достатъчно за стрелба от дясното крило, а той има богат технически арсенал. А когато го пусне на въоръжение, резултатът е най-често голове и опънати мрежи на съперника. 23-16. Балчев. Свободно хвърляне след намесата на Пламен Иванов. Балчев. Юсню. Димов. Косю Георгиев. Балчев. И Пламен Иванов. Пламен Иванов откровенно заключи вратата в началото на второто полувреме. 23-16. Тук трябва с диджей Жоро Унисонова да скандираме постоянно. Публиката в Бургас е такава, тиха, хрисима, кротка. Какво ли трябва да се случи, за да се възпламени и да скочи на крака? Балчев. Този път Бранимир Балчев надигра своя пазач, в случая Пенчо Рачев, и стреля в далечния тъгъл. Седемнайсет, 23. 17-23. 7 гола бе достигнала най-голямата разлика в полза на домакините от фрегата. Евтимов. Не последва сигнал. Беше задържан Калин Евтимов. Въпреки това стреля топката. Но вратаря Мишо Пенев бе на своя пост и сега Димитър Асенов спира атаката на Локомотив, която всъщност и продължава на пивота Кирил Савов. Не знам защо този хандбалист с номер 27, който излезе преди малко, не присъства по-често в полето. Дали не е контузен, защото изнесе тежестта на двобоя, за който ви говорих в началото. Четвъртфинала за купата срещу Спартак Варна. Изпусна топката Живко Димов. Чернев се понася напред. Това е Калин Евтимов. Асенов заслонява. Чернев. В полето е Кирил Савов. Продължава нападението на фрегата. Близо 5 минути от началото на второто полувреме, общо 35-40 гола са паднали до този момент. Най-хубавото е, че шампионите водят с преднина от 6 гола. Рачев, Евтимов, Калин Евтимов. Може би трябва да отправи по-голяма заплаха с стрелба, а не да търси подаване към пилота. На няколко пъти ни демонстрира през първото полувреме чудесно изпълнение, както и в случая Пенчо Рачев. Първи гол за този хандбалист. 24-17. Ето, това са шампионите. Това е играта на отбора на фрегата. Нещо, което не успяхме да наблюдаваме в първите срещи след подновяване на първенството. Балчев, Савов, Димов, Юсню. Като осая Стефан Кирилов. Готов е да измъкне топката от ръцете на Тансер Юсню. Димов, Атанасов, Димов, Балчев и Пламен Иванов. Избяга от блокарата Балчев, но Пламен Иванов го чакаше в далечния тъгъл и видяхте по какъв начин отрази неговият изстрел. Коцето Иванов на пилота за фрегата.
А менеджера Никола Добрев даде почивка на Калин Евтимов. В игра сега Димитър Петков, още един от топ реализаторите на фрегата. Очакваме от него да покаже на какво е способен. Чернев, Петков. Ето го Петков. Пламенов срещу него, точно срещу хвърлящата ръка. Добре беше избрал далечния тъгъл Петков, но и защитника бе на щрек срещу него. Чернев, Рачев, Чернев, Александър Димитров. Претенции на треньора на Локомотив Никола Карастоянов за грешка допусната от фрегата. Имаше знак за пасив, затова Чернев изстреля тази топка без подготовка. Балчев, Юсню и шанс. Шанс за фрегата и в случая за вратаря Пламен Иванов. Изстрела на Юсню срещна на прешната града, а топката напусна очертанията. Йордан Михайлов отново в игра на мястото на Чавдар Чернев. Време е и Данчо да измисли нещо по-сериозно в атаката на фрегата. Рачев, Костадин Иванов. Малко остана да врътне паса Михайлов към дясното крило Александър Димитров. Петков, Михайлов, Рачев. С постоянна ротация в състава фрегата поддържа необходимата свежест. Костадин Иванов и... По 100% дуспа от тази не знам, но съдиите решиха, че е само свободно хвърляне. Може и да се прави. Имаше поглед върху тази ситуация. Костадин Костадинов. Може би още една идея трябваше да се завърти пилота Костадин Иванов, за да изстреля топката, но отминало е вече всичко. Сега да видим. Христо Йорданов в игра. Петков. Кирилов. Петков. Димитър Петков. Не се получиха тези пасове между двама-трима състезатели на фрегата и сега възможност за Локомотив. Балчев. Силен беше този пас към Коси Георгиев. Не успя да улови топката. Той вече гледаше по какъв начин да отскочи към полето на Пламен Иванов. Забрави за топката, най-важното. Михайлов. Много бързо отминава времето. 40 минути близо от началото на срещата. Фрегата води на Локомотив Варна 25-17 след гола на Димитър Петков. Балчев. Все по-трудно става за гостите от Локомотив да стопят тази разлика или пък да разчитат на нещо друго, по-различно в този двубой. Живко Димов бе наивно и лековато допуснат почти до 6-тият метър. Вдигна се и след като видя, че няма противодействие, насочи топката в мрежата на Пламен Иванов. 18-25. 18-25. Димитров, Христо Йорданов, Михайлов, Петков. Христо Йорданов, Стефан Кирилов, Петков. Отново е много гъсто около пилота Костадин Иванов. Колкото и да е тежък, около 120 кг, след като позицията и пространството около него не са достатъчно чисти и свободни, няма как да отправи стрелба. Димитър Петков с нов гол за фрегата.
Добре, че днес на гардовете на фрегата им върви и Калин Евтимов, и Димитър Петков. Са основна заплаха за вратата на Локомотив, на която отново застана ветерана Иван Иванов Змея. Живко Димов. Балчев. Юсню. Балчев. Свободно хвърляне за Локомотив. Изнесената защита напред затруднява максимално гостите, а когато има и повече агресия, резултатът е очевиден. Пасив. Всъщност от това къде ще приключи Локомотив Варна зависи много и от следващия шампионатен матч на червено-черните. Той след финалния турнир за Купата на България, за който ви говорих тук в зала Младост, идната събота и неделя. Точно след този финален турнир на 26 март е градското дерби на Варна между Локомотив и Спартак. Разгромяваща победа постигнаха през есента локомотивци срещу Спартак с 20 гола разлика. Освен това, Локомотив има матч и с Добруджа. Не изключвам съвсем и гостуването на варненци на Левски в София или в Благоевград, там където играят своите матчове новаците в елитната група. Така че ако за фрегата трудностите приключиха, може би на първо четене, тъй като остават по-леки двобои, то за Варна сега започват с точно този матч срещу шампионите. Христо Йорданов. Нямаше как да се гмурне и да стреля към Иван Иванов. Нищо, топката продължава да е за фрегата. След този пасив Йордан Михайлов. Хълбук, опит за Хълбук. Отразено от Иван Иванов. Тансер Юсню. Балчев. И гол на пилота на Локомотив. Първи за този състезател. 19 Локомотив, 26 фрегата. Александър Димитров, Христо Йорданов, Михайлов. Извади от ръкава си този удар. Данчо е един от най-опитните можещи хандбалисти в шампионския тим на фрегата. Но напоследък доста рядко ни демонстрира на какво е способен. Ето, че преди секунди загатна. Тансер. Половината второ полувреме вече е в историята. Фрегата 27, Локомотив 19. Топка за гостите. Балчев. Тансер Юсню. Къде трябваше да бъде защитника, къде е вратаря. Разногласие в тази ситуация. А голът е в мрежата на Пламен Иванов. 27-20. Никой няма нищо против това темпо, тази разлика да бъде поддържана в минутите до края на матча. Йорданов, Евтимов. Нямаше как Бранимир Балчев да опази Йордан Михайлов.
Дори го пожалиха съдиите, като не го отстраниха за 2 минути. Димитър Петков. Димитър Петков. 7-метрово хвърляне и гол. Мирослав Симеонов в игра за... Ето го сега. Да видим Миро какво ще направи. Гол. Мирослав Симеонов. 29-20. Очертава се разгромна победа за шампионите. Нещо, което чакахме доста отдавна. Браво, шампиони! Няма как да не ви аплодираме, когато представите най-хубавите страни на хандбалната игра. Фрегата е опънала максимално платната тази вечер тук в зала Младост срещу временният лидер Локомотив. Автограф от всички иска диджей Жоро Унисона. Надявам се той да бъде тук с отбора и с публиката в зала Младост и по време на финалния турнир за купата идната седмица, а и по-нататък по време на плейофите в първенството. Михайлов, Христо Йорданов, Калин Евтимов, Стефан Евтимов, Михайлов изчаква за момент. Чудесна комбинация, но какво стана? Калин Евтимов изпусна топката или беше бутната. Стрелбата оцели хандбалист на Локомотив. Неволно беше този изстрел, който срещна главата, може би, на Тансер Юсню, но беше изблъскан Калин Евтимов, затова се получи този неприятен рикошет. Всичко е готово, играта ще продължи. Топката е за гостите от Локомотив, които имат пасив от 9 гола и едва ли ще се умеят да ги заличат, може би да направят по-приемлива своята първа загуба от началото на сезона в оставащите 12 минути. Димов, Добрев, Живко Димов, Христо Йорданов охранява плаващо Бранимир Балчев. Косо Георгиев към пилота Кирил Салов. Нарушение, свободно хвърляне за Локомотив. Косо Георгиев. Грешен пас. Христо Йорданов. Евтимов. Има ли условие за контра или разширена контра? Не. Нищо не се получи, тъй като Калин Евтимов се остави да бъде прихванат от Бранимир Балчев. Но и в интерес на истината нямаше свободни свои съотборници на предни позиции. Михайлов. Евтимов! 9-ти гол. 9-ти гол за Кальо, а Фрегата продължава да пори вълните. 30-20. Станахме свидетели на най-голямата разлика от началото на матча. Най-голямата разлика в полза на шампионите вече е факт. Точно 11 минути до края. И Пламен Иванов. Живко Димов. Твърде леко преодоля защитата на Фрегата, десния гард на Локомотив, за да отбележи 21-я гол. Митко Асенов на пилота за Фрегата взе мястото на Костадин Иванов. Той умее да бележи от тази позиция. Евтимов. Топката продължава да е владение на шампионите. Христо Йорданов, Михайлов, Евтимов. Десети гол в матча на Калин Евтимов.
Сега ще има и наказание, най-вероятно. Да, 2 минути за Калин Евтимов. След като направи много хубави неща в нападение, сега може да си позволи да отдъхне 2 минути. Калин Евтимов получава указание от менеджера Никола Добрев. – 31-21, точно 9 минути до края на матча. Живко Димов намери незащитения ъгъл на вратата на Фрегата за 22-я гол на гостите. Варненци ще бъдат с числено предимство в следващите около минута и половина след наказанието на Калин Евтимов. Мирослав Симеонов, Димитър Асенов, Йордан Михайлов, Христо Йорданов и Стефан Евтимов на дясното крило. Трябва да се играе по-раздвижено сега. Асенов правилно задържа топката, търсеше позиция за наказателно хвърляне, можеше да взаимодейства с Мирослав Симеонов. Не реши да рискува като че ли Асенов. Йордан Михайлов. Не съм много съгласен с отсъждането на Костадинов Стоянов. Вместо наказателно хвърляне бе дадена силова атака на Йордан Михайлов. Видяхте резултата от контрата на гостите, а контузен лежи на игралното поле. Кой е това? Капитана ли е на Фрегата? Точно така. Капитана Христо Йорданов. Може би е получил удар при тази светкавична контра на Варненци. Той е заменен от Пенчо Рачев. Михайлов, Асенов, Рачев. Твърде близо до защитата. Рачев. Ето това. Ето го взаимодействието с пилота Йордан Михайлов. Пас. Възможност за още един гол. Михайлов подходи твърде наивно срещу опитен страж като Иван Иванов. А бяха трима от Фрегата напред, вместо да подаде и да се освободи от топката. Той се изразходва до 6-тият метър. Нищо. Има и такива моменти, а могат да си го позволят шампионите при тази разлика. Чернев. Пълен състав, изтече наказанието на Калин Евтимов и Чавдар Чернев е в игра. Пенчо Рачев. Евтимов. Ще има ли взаимодействие с два пилота? Асенов. Беше хванат за ръката точно в момент на стрелба. Потърпевшия ще изпълни наказателното хвърляне. Митко Асенов. Малко повече от 6 минути до края. Асенов. Добре, че на точното място се оказа Стефан Евтимов в дясното крило, който направи добавка за 33-тият гол. 56 са общо в матча до този момент. Както ви казах, 6 минути преди финалната сирена. Балчев. Примириха се гостите с очертаващата се загуба. Не знаем единствено крайният резултат в този двубой. Крайният резултат, който ще узнаем след 5 минути и половина. Спокойно мога да определя срещата като една от най-силните от началото на първенството за шампионите от Фрегата. Тайм-аут за менеджера Никола Добрев, за да има право на още един до края на срещата.
Ще използвам това време да ви кажа с кой трябва да играе до края на редовният сезон в регата. Прескачаме финалния турнир за Купата на България едната седмица. Ето, чухте, Жоро Унисона вече се надъхва за Купата и то точно с този матч, който наблюдаваме сега. Дали пък варненци не искат да скрият нещо от това, което ще предложат идната неделя, 20 март тук в зала Младост, ще видим. На 27 март фрегата гостува на 8 в Ловеч. След това има две домакински срещи тук в зала Младост на 2 и 3 април, съответно срещу Национална спортна академия и Локомотив Горна Оряховица, и завършва редовният сезон с две гостувания на двата отбора с името Левски. На 16 април срещу Левски в Българене и на 30 април срещу Левски в София. Но както отиват нещата, класирането в края на редовният сезон може да бъде ясно още преди заключителните два кръга. Освен ако не се случат някакви много изненадващи развръзки. Стрелба на Чавдар Чернев, след като имаше вдигната ръка за пасив на съдиите. И още един гол за Локомотив Варна. 24 на 33. 4 минути и 20 секунди преди финалната сирена. Няма как, когато фрегата реализира над 30 гола, да не бъде победител в матч срещу който и да е съперник. Ето, че това се получава тази вечер в зала Младост. Не искам да се връщам назад. Равенството с Спартак Варна тук в другото дерби на 14 февруари, когато фрегата вкара едва 21 гола. Асенов, поредният реализатор за фрегата. Нито пък към гостуването в Добрич на Добруджа, когато няма как с 18 гола да се разчита на успех. Доиграва се този матч, в който фрегата надмина очакванията за изразителна, убедителна, разгромна победа. Да си призная, и аз не очаквах такава разлика. Очаквах победа, но не и с такава внушителна разлика от 10 гола. Нещо, което момчетата на Никола Добрев направиха по перфектен начин. Хубаво ще е сега да имаме някакво и психологическо предимство преди повторният матч тук идната неделя в зала Младост. Разбрахте вече очакваният финал за Купата на България, но да не избързваме. Все пак трябва да мине и полуфинала срещу Добруджа. Димитър Петков. Перфектен. 35 на 24. 2 минути и 15 секунди. 2 минути и 15 секунди. Фрегата неудържима. Фрегата. Това са шампионите. Свободно хвърляне за Локомотив. Добрев. Димов. Димов за Балчев. Търси пилота. Не мина паса, но продължава нападението за Локомотив. Минута и 55 секунди до края. Димов. Балчев. Има нарушение срещу него. Свободно хвърляне. Димов. Пасив. Пламен Иванов. Ето това наелектризира публиката. Пламен Иванов обира овациите на препълнената зала Младост. Чернев. Петков. И последен тайм-аут в срещата за Никола Добрев.
Минута и 10 секунди преди края. Поздравление преди финалната сирена на менеджера към неговите момчета, които си свършиха перфектно работата в тази среща. Вдъхновената игра на шампионите доведе до тази фамозна победа 35-24. Заключителни акорди на този двубой. Локомотив ще понесе първа загуба от начало на сезона и ще остане с 22 точки. Фрегата обаче ще размине Добруджа. Ще има актив от 17, еднолично на второто място. Балчев. Гол. Дали той ще бъде последен в матча за Локомотив? Стоянов 35-25, само 20 секунди. Ще задържат ли шампионите топката или ще търсят атака и стрелба към Иван Иванов? Всички са на крака. Да благодарим на нашите момчета за вдъхновената игра, за това, което направиха в този двубой срещу варненци и да им пожелаем успех в турнира за Купата на България. Край на матча 35-25. Победа с 10 гола разлика, след като на полувремето резултатът бе 21-16. Ще видим ли тези два състава отново един срещу друг в неделя 20 март. Отговора ще получим в събота вечерта, след края на вторият полуфинал между Фрегата и Добруджа. Златомир Костадинов, оператор на телевизия ЕРЕН, за вас коментира Валентин Будаков. До следващата ни среща с финалния турнир за Купата на България. Още веднъж честита сладка победа, шампиони!